О, не ви забелязах. Чудили ли сте се някога на какво ли ще мязате, ако сте прост? На мен. Здравейте! Днеска смятам да говоря за игрите. И всяка игра си има и плюсовете, и минусовете. Чакай малко. Чакай. Тук ще измислих нова дума. Минусовете! Срещали сте какви ли не изроди в уеб пространството. И затова в този клип също смятам да ви покажа някой от тях. Представете си тази ситуация. Нали, вие сте си българи. Нормално, нали, никой друг не ви ме разбрал. Представете си ситуация. Вие играете и разбирате, че от другия отбор има българин. О, чакай, ще му пиша. Той е българин. Какво правиш, пичка? Коста пич? Ай, как пиче, я ти рипса плачна майка си, че нямаш белешко масло за дупи. Тая вечер, щото ща пръсна. Пълено. О да, и момента, в който някой поляк или румънец реши да почне да те обижда на собствения му език. Да. Нищо не го разбираш, но всъщност знаеш, че те ругае. Което не е много приятно. А тогава повече ще да го ругаеш на български. Ебем ти курва, пичка ти материна, уно пичко матре, курат, сука ми торфи. Беда ти! Човекът, който никога не греши, прави всичко правилно и винаги ти си виновен. Сбъркаш ли нещо, той човек, няма значение. Параграфът то каже, за нищо ставаш. Добре, сега, слушайте хора. Жоро, ти ще покриеш левия фланг, Сашо, ти ще покриеш десния фланг, Ицо, ти ще ги нападнеш с самолета отгоре, а аз само ще чака лето с снайпера и ще опазя, не се безпокойте. Няма такова да се разсейва, разбираш ли? Моля. Нищо не съм правил. Ти? Сериозно ли смяташ, че нищо не съм правил? Утре кадок даска, знаеш какво мога да направя, ти скоча на идиота. Ама не дей ми говори ти, бе. Аз няма да върна майка, тя ще продължи да стои в мазето и да ши. Разбираш ли? Тези, които изобщо не им пука и по този начин развалят забавата на другите. Да. Лешпер, къде си бе? Лешпер! Ще изкореня топките! Май се върна! Тапанар! Отело нещастно такова. Лусиферът се изпразни отзад, тапанар. Не играй, защото изоставаме с 20 кила. Няма. Забрах киселото мляко. Репорт! Тапанар. И да не забравим най-важните. Спокойните. То ще го убия, ще го убия това. Ще го взима. Сори, брат. То трябваше да ми взимаш килове, бак ти идиота! И искам да споделя една много интересна случка, която ми се случи преди няколко дена. По този начин показвам какво са игрите в същност. Иска да каже, че те са наркотик. О, човек, не ми казвай, че ти си се заребил по тази игра в FIFA. FIFA. По-лошо е. Благодаря на тези, които останаха до края на клипа и искам да благодаря на един мой приятел Велизар, който ми прати едно саундтракче, което го използвах за бакграунд през целия клип и ще сложа още от неговите саундтраци долу в описанието. Ей, там долу, да. Долу на шпирката. Кой ще е? My name is Jeff. Rock this party, dance everybody.